Здравейте с вашите въпроси, скъпи приятели, които сте изпратили нашата електронна поща от пистата Red Bull Ring. Много актуален въпрос в крайна сметка изпраща Андрей Христов, който се интересува от това по какъв начин се формира метеорологичната прогноза в Формула 1 за екипите, дали тя е общо достъпна, по какъв начин изобщо всички се подготвят за един състезателен уикенд от гледна точка, разбира се, на времето. Официалният информационен източник за Формула 1, за прогнозите във времето е Метео Франс. Но всеки един от отборите работи често пъти с отделен собствен източник. Например, във Великобритания това е прогнозата на кралските военновъздушни сили. Дали всички тези данни са общо достъпни? Да, общо достъпни са. Всеки отбор може да избере сам дали да вярва на една или на друга прогноза. Специално в Австрия, тук има съвсем близо до пистата военно летище, на което се е провел първото състезание, 64-та година, и военните също дават доста достоверна информация. Горе в прес-центъра също има данни за това по часове, как би трябвало да се развие времето, но тъй като на много писти времето е много динамично, не винаги тези прогнози могат да бъдат много точни. Вие знаете, че те работят с сателитни информационни системи, с преместването на облаците, изчислява се скоростта на вятъра и всичко останало, за да може да се получи най-точната прогноза, и пак не винаги става. Но като цяло официалният доставчик на информация метеорологична за Формула 1 е Метео Франс от много-много години. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.